Monkey Zaynus. The last of the millions. Ние сме Last of Us, бе. Laughing stock, бе. А? Laughing stock. Какво това? За посмешите. Ти си това, де. Синаница е бесно, бач. Чакай да дойда от тебе. Тук за ден и малко изкочихме millions and millions of rocks. Ге? Yeah. Зла кучета. Трябва да сложим в GoPro от такова на каска и да заснемеш. Да, 8 часа, бати. Батерията. Не можеш да ти качна на колата или да прави тия. Какво? От таймлапс ли? Да. И пак не мога да издържи 8 часа. Не, по ритм може и по-бързо да се направи. Това максимум 1 час е. Да снимаме повече. Час и малко, най-много. Аз вече само отка си правя. Short clips. For the millions. Man-made videos. Стига пръскаме педал. Не пръскам нарочно, не стои по-отзад. Майка ти. Замесен. А? Замесен майка ми. Та, денос. И колкото и да се движим, все едно не сме мръднали още. Ще има някакъв шарп търн и след това ще има изкачване. The millions, the people's guide. Better days. And the fall in front of me. Ходи да съм много здрав. Това е малко по-добро от това, дето се ходи за езерата. Помниш ли го е? Дето е половин метър широко. Не, дето е 10 сантиметра широко. Кво е? От тука ли е? Това не е шарф търна, бе? What? Я? Oh yeah. Трябва да реасесмам. По моите сметки трябва да е... Кво е? Там дете са областите. Е, има някой човек ли това? Човек или нещо това да не е? Е, това... Нима да е човек, защото това далеч. Човек не е, ама може да е пирен това. Не пирни. Дай бърз. То горе има ли такива колчета? Раницата днес е много по-добре. А? Като се страх и раницата като улекне, дал по-добре.
Аре ми най-напред. Вот. Так что я со спина. Сега поставя сега да минем. Не е много места. Ами тя слагаме, сега се спреме там. А? Е, там сега ще спреме, че ги сложиш, ой. We're making some good progress here. Колко сме минали, бе? Една милионна. Business is business. Та, фощо. А, това Макмен. Дед го вика, бе. Винс. Това Винс звучи като някакъв стар рокер. Нещо като малко по-прилична пътека вече. Горе ли? Да. Има някакви хора там. Това не изглежда толкова страшно. Има педаско. Затова ние ще минаваме. А, не, може би това са двете езера, може да пише, че има някакво малко. Левиш на карта, на мапа. Скръст така много. Тихо! Чуми се течаща вода. Специално ли? Що? Бата пак. Дай обяснение ли? Пруни маронка. Ти нищо не си казал. Верно. Е, затова за си мастър, ако му пробниш много. Дай му чушката, бе. Захапа ли това, бе? Няма къде се скриш тук. Дай му нещо да яде, бе. Ти бут си, бе. Марко? То му мириш и мириш му нова храна. Ай ще те хапи, бе. Мани турбата, турбата. Ей, там отива и нататък. Ай по-бързо отива, бе. Това е много много. Ай по-бързо махай.
Следва при мене. Аз ти казвам. Закарай го там и се върни бързо. Ми да, това е, не искаме да става, то стана. Пак това се качваме. Как си застанал така под тъгъл, бе? Нави се малко напред. Не така, пак ай мани са от кадъра, бе. Бати, фу. Чакай, чакай. Seamless transition. Какви облаци. Тук надолу, бе. А? Е, тук надолу. What? Това към езерото ли трябва да сме, или? Влезем долу, какво се е лесно. Ако пресичаме тук през тези камъни, ще ни следва меч. Ще имам твоя меч в устиш ли? Да, по-едно ще натърни сайдвейс. А? Планята ще натърни сайдвейс. Ще настигни up this candy lake. Това време ги дава ли ти people's chills? Това време, да. The bad people's knee. И задухай вятър, people's wind. Само да не заболи, че... People's rain. Най-тъпче. Тук става много стръмно, да знаеш. Най-тъпче, ако се качим под върха, после да гърми. И на убили, бе.
People's jump. Не, тук е. Много гано става с тези мокри обувки. Краката ми щипат вече пръстите. Нататък. Това много заобиколя. Чуле? Да, ме наравно. Много заобикаля. We can stand united together in our run. Форве. А ние оттам ли минахме вчера? Да, се вчера имаше на червена палатка, там долу. Е? Там ли? Къде бе? А, верно. И он е лифта, сеща да се виждат. Това ли лифта бе? Уау. Той до къде ходи? До Тодор. Това ли е Тодор? Ето, това го обиколихме, това е зърк. Това ли е? Това ли го ходиш? Е, там тя се вижда точно под вихрено. Дай да тати го, рай, дай напред. Значи тук е едно... Местап. Тук сме on the edge. Гледай сега. О, тук се нараних. Кач се на това острото. God hurt ли? God hurt. God milk. Виждаш, съм изкача на това острото. И да седнеш на него, а? Педал. Гледай малко. По-скоро оттам трябва мим. Тук не знам как ще мим. Слизай обратно ме. Това там мъгла гледай бе. За 5 секунди се променя. Това ли е? Ей, браво е. Не сме толкова тъпи. Май тъпи. Ще е тъпи, да. Е, какво виж като пътека е, поискаш? Да, това да се обърна така. Стъпай по-навътре. Не друго ми шо, какво бих това? Викай бе. Оставка! Оставка! Трамот бойна. Оставка! Как знаят хората? Това е People's Communication. People's Comms. Искаш да викам бой, колко курво. Глед, това ако не беше нападнало ми.
Щеш да дриснем. Аре, аре, давай, тук трябва към... Няма дриснем. Дай по-бързо е. Той тъпи чоколад ми гада на гърло се. Прави, бе. Чакай малко по-напред да вървиш, че си малко тъп. Хубаво, че не следахме долу. Беше лост коус. Не, джуст коус беше. The big show let. Well. Не е така. Well, it's the big show. Тук е шибано, ама някак си са мини. От мен тук трябва да се засилиш. Заскочи ли? Малко трудно. Да, малко трудно тук. Защото си ме някак. Трябваше го бутам. Нямаме за първи и последен път. О, те тия се качват, бе. Аз мисля, че тия с червеното слизат. Те се качват. Не, бе, пак. Rangers lead the way. Ти какво си, бе? Fools hold the camera. SEAL снайпер ли си, бе? SEAL Team 9 снайпер ли си, бе? I don't answer any question. Не, сега трябва да остана. Не се закачвам. Шш, това какво е там, бе? Кулата. Сега трябваш да вземем Airsoft тука, бе. Да гърмим. Колата имаше пискари, бе. И какво? Ти не щеш ли? Едно кебабче, straight in the ass! Не се инвестувам в скъпи работи. А? Не се инвестувам в това. Това не е инвестиция, бе. Това са това осигуровка. Осигурява се живота. Oh.
Ох, мама ти търна. Ще снимаш отдолу, бе. Отдолу не знам дали ще изкара, ама... Докъде да снимам до там, бе. Няма да даш къл, но... А, виж... Какъв хубав пасеч има тук. Аз ще ги настигнем сега. Бабата и дядото.